Здравейте! Не. Трудно да го питам с какви чувства влизаме в по-голямата групата. И втория въпрос свързан с една провокация от Литва във връзка с съблекалната, така поради много коментари, много полемки в социалните медии, феновете се запалиха. Може да кажете каква е истина? Благодаря. Аз съм извинявайте, въпрос, втория въпрос по нашето отговоря. Искам да кажа, и аз съм едно от редки, кои искам да кажа, не читам това. Поготвам да ми се заедно, защото съм предишен от съм, например, в ствари, така да не съм толкова, да нас е информация, дори негде коментариш, мислим да не може да причам много да съм човека на Супер Сърбия, кой е по мен най-голя екипа от групи и сигурно има и отлични поединица, има и отлични игри добър футбол. Тактически са много яки, има и нови внимание, които ми знамо, въобще ще са омладо и амбициозни качества на екипом да разкористим. Надам се едно и верим да можем да понемем едно добро енергично техници да се супростимо Сърби, въобще ли добър да чудим. За начало мога да ви кажа, че не следя медиите преди нашите мачове, тъй като приемам някои неща емоционално, така че не съм в течение за това, което се пише, разбрах в последствие, но не искам да коментирам тази ситуация. Видео да се съсредоточила само върху утрешния мач. Очаквани следва, които по мое мнение са най-добри в групата, изключителни индивидуални качества, подготвят практически, естествено те имат своите слабости, които ние трябва да използваме с нашия талант, амбициозен отбор. Надяваме се да направим добър матч срещу сърбите от вечерта. Добър вечер на всички. Напълно съм съгласен с вашите много тримача път. Най-добър гол за мен. С изключителни футболисти и изключителни индивидуалности като отбори с добър треньор. Но най-важното е ние как ще играем, ние какво ще направим като ще намаш, това може би трябва да се фокусираме на това нещо, не върху отбора на Сърбия. За втория въпрос, аз само ще вметна, няма да се обяснявам много. Втори искам да кажа и да защитя нашите домакини и нашите масажисти, защото ние до сега никога не сме оставили съблекалната по този начин. Не знам какво направи тази снимка, в съблекалната, в средата имаше една много голяма маса. За всичко беше оставена на тази маса, включително храна. Ние не сме хора, които се отнесем с неуважение към храна. Не може да се позволим никога да клонеш. И аз мисля, че някой е жръпнал тази маса и нещата са паднали на земята. Кой е минал и е снимал. И след това е пуснал тази снимка. Това е изключително несериозно за мен. И пак казвам, ние не сме оставили се така по този начин. На 100% съм сигурен. И знам какви хора работят в отбора, колко са уважителни към всяко едно нещо, какви професионалисти. Така че няма как да се случи такова нещо. Да, не. Към Кирил, предходът ми е въпроса. Срещу Литва бяхме фаворити на няколко дни. Утре обаче няма да съм фаворит. По-различно ли ще изглежда България? Какво ще промени, за да спечели поне точно тази фаворит? Окей, да, ние сме фаворити утре, но може би това е по-добре за нас. Определено матча в Литва, така аз смея да твърда, че изиграхме един добър матч. Окей, резултатът не е. Но енергията и главането на всеки минут от близките беше на 100%. Да, не можахме да караме гол ни висуше. И все пак знаете, футбол е на голове, но мисля, че ако можем същата енергия и да играем както играем срещу Литва, да държим топките и да правим нещата, които са ни дадени от тренерското ръководство, мисля, че ще имам успех. Види ви, господин Кръстаевич, ми е въпроса. Накарах се труда да видя от първия ви матч до матч на Литва всеки един двойно упражнение. Това не води ли обаче до обръщане в
самия отбор, до липса на достигане на резултат, дори в играта, това, което вие искате, защото и доста българи си задава въпроса този защо играе. Онзи не играе за клубния си отбор, обаче играе в националния. Вие как ще го обясните на обществеността? Млади сме на доста млади играча. Нямаме играча, кои да е били пейт, ама ще съдим. Имаме едно играча, били пейт и други. Имамо капитена, кои да кажем, екстра класа. Играч, по-стане са млади, когато има и потенциал. Кои не игри са никога. Що не игри са на клуба, но и боли няма. Ако имате боли, да е. Осем дял, който пали и дими кръстен, който пали. Това, защото е предизвърден задния му. Ако има какъвни сега, не само ми игру. Сви най-вече кричат нещо за нещо, що не си отговори. Я отговарям за екипа. Ово екипа сме помагали и лоча екипа да ги се дърни за една. А преко ночи сега просто не преди. Да да знаете за сад и за бъдеш. Ако имате бъде играчите, да озвърни го. Що не игра освен дума, от млади гражда, да има и политика, да има и заплаща. И тен за мен, и да тен клуб. Добре, забелязвате тази тенденция. Ние подмладяваме отбора, но в момента нашия състав нямаме футболист от водещите пет първенства в Европа, с изключение на Илия Груев. Имаме в лицето на нашия капитан играч от сериозна класа. Всички останалите са млади футболисти. Някои от тях не играят в своите клубни отбори, защото това се е случва. Това не е въпрос, на който аз трябва да ви отговоря. Но това е най-доброто, с което разполагам. Ако ви имате по-добри играчи, дайте ми ги и ще ги сложа. Но истината е, че нямаме с изключение на Недялков и Димо Кръстев, които този път са контузени. Това е най-доброто, с което разполагам. Кажа, че това са играчите, които в следващите 10 години ще играят за националния отбор. Така че това е, което мога да ви кажа. Със сигурност, когато човек не носи отговорност за нещо, е по-лесно да дава съвети и да критикува. Аз съм човек, който носи отговорност за отбора на състава и това, кой е в отбора и кой го няма. Ние тук също на нещо против вас. Едно става така ситуация. Мога да знам къде е край сезон, играчско, но кога сезон е бива. Неки играч не са ритми, като съм рекол не игре. Нормално да имам две операции, три дана, да ще направят някакво корекцию за да бъдат свежи играчи. Няма лучо в Сърбия да може да игра по Бречо с един тим, а против нас от един тим. Е лучо. Надам се, че българска възможност има трябва. Не го приемате лично, нямам нищо против вас, просто казвам каква е ситуацията по настояще. Ние сме в края на сезона, който беше дълъг и уморителен, има играчи, които не са добър и добри ритъм, именно защото не играят редовно в своите отбори. И нормално два мача за 3 години ще имаме промени в състава. Ние нямаме лукса, който Сърбия има срещу Йордания в Виена да игра с един състав, утре срещу нас да излязат с друг състав. Надявам се, в бъдеще ние да имаме подобен лукс, но за сега не разполагаме с нещо подобно. Ако нямате други въпроси към капитана, да го освободим да се гости на тренировка, да продължим с националната тренировка. Окей ли сте? Да, само един въпрос към Киро. Киро, със сигурност сърбите виждат се самочувствието като лидери на групата, като отбор във форма. Има ли момент на това да се смотрят някои именно тези, които имат по-малко минути, по-малко практика? Да не цитирам имена, но има от младите именно футболисти, доста по-малко самочувствие. Изведнъж виждаш един лица от Фиорентина, от Реал Мадрид, от Франкфурт и така нататък. Това много да съм казал, футбол състав не се играе, така че ние нямаме 15 годишни деца в състава, вече са писани в 19-20 години. Трябва да играят самочувствие, да са освободени психически и да дадат най-доброто от себе си, защото това е цената, така че ги видят. Това са мачовете, които трябва да покажат дали са заболени в футбола. Вярвам, че нашия състав има изключително много талант и качество.
Въпросът е малко и обласна и търпение да имате, защото не всеки не се гледа хората, какво пишат, нали, и какво говорят. Това е което се случва. Благодарим, Кирил и Господ. Заповядайте за още въпроси. Това е нова телевизия. Господин Кръстач, продължавайки някакси и въпроса на колегата Валерий Генов, смятате ли, че това е подходящия двубой още повече да се изгражда характер на този отбор, също по-силни състави, макар и да беше не достатъчно добър резултат срещу Унгария, например, пак такъв силен отбор, но може ли точно от тези мачове вашите футболисти да натрупат своя характер? Той е ученици за обмана екипа, да са на лапи мутърница. Не мога да кажем, няма ща да изгледи, има да изгледи. Не получимо, не да е Боже добре. И ще не да почва да бъде мутърница. А на лапи мутърница, на зови млади, на пилни са не еш играчи, перспективни. И е идеал мутърница да скрим важни съби, да лапи мутърница вижда, да ги да казва как играш. Така да очекваме сутра да понови енергии и жели, които сме показали. Osim prvog problema u Mađarske i ove ostale utakmice gdje su ljudi su pravi, gdje se vidio želje. To je nešto što mi treba pokazati, to je neko iskustvo koje je kroz ovu utakmicu da vidi. Ali kažem opet, bez igranjem svojim klubovima, što opet kažem, ne znam po čega. Naravno da nemaju ritam, da nemaju taj osjećaj za sad opetim se ukupati šta u pol minuta treba da nešto neke stvari da rade. To je iskustvo, to dođe u praksu. Znači, treba im vreme. A mi za 5 dana, 7 dana, ne to da se ja pravim. Mi ovdje pravimo neke ekstra treninge i dolazno dobijamo igrača koji su u trenarnom procesu i u treninge u tehnica takvih. A mi zovemo najbolje. To je bugarska njega. Целта на подобни мачове е именно отказа играчите да добиват увереност. По принцип се казва, че подобни бои няма какво да се изгуби, съдът, че има какво да изгубим, да не спечелим точки, естествено целта ни да ги спечелим. В тези мачове играчите трябва да добият своя характер, да направят така, че да им се обърне внимание и да покажат това, което до сега демонстрират в предишните мачове, с изключение на първото полувреме срещу Унгария. Естествено, пак казвам, когато даден футболист не играе в своите отбори, аз лично няма какво да направя това, ако споменахте клубове, защо ги няма там. И ние се опитваме в тези няколко дни с допълнителни тренировки да ги караме в клуба. Не искам да се оправдавам. Но стигаме до там, че това е най-доброто, с което България разполага в този момент. Витимин, господин представя, че в началото със сигурност така сте били малко по-спокоен, въпреки че знаете с какво се захващате, но сега не се ли притеснявате малко повече, преди че все пак мина една календарна година назначението ви, а въобще ни резултатите не са толкова, може би, драстично променени от това, което даже на вас ви се иска. Имате ли усе притеснение за това, че и утрешния мач може да се отрази на вашето бъдеще? Имам притисък тази да не радим за огрова, но имам притисък. Защото знам и знам как радим, и знам и да се люди сега за задно как радим, и наравно да направи да го изградим. Когато ми се на горе и възваме. Същина е и както да ме ствари, kao čovjek ulazi u postup, uvijek maksimalno odgovorno, čisto savjesti, izlazim pred svakog. A ako ja sam nervozan pred igračem, onda što očekujem od igrača sutra kontakt iz protivne Srbije. Znači, moj zadatak da ja igrača psihološki spremim, da im dam sam pouzdanje za sutrašnju utakmicu, što je radno, naravno, i što znam i gdje Srbija ima problem i znam na koji način možemo da uzmijem Srbije. Suština je da mi je ova mlada ekipa, sutra da se maksimum da pokažem energiju, kakva će rezultat sutra biti, da ne više ovaj pogled, da podzorbim ili dužno što ne se ti. Това, което казвате е така. Когато няма резултат, естествено, че има натиск, но би го усетил, ако не работим така, както трябва. А
Моето усещане, усещането на хората в футболния съюз е, че ние вършим нещата както трябва и с отхвърлени и с резултати, особено срещу Черна Гора и Литва, но това, което искам от играчите е да покорят максимално отговорно. Моята основна цел е да има дъх на самоувереност, самочувствие преди утрешния матч. Сърбия има своите проблеми, своите слаби точки, които ние може да използваме вече. Това, което трябва да направи този малко отбор, да действа с повече енергия, да се използва максимално от своите възможности и естествено моето желание е да победим с цялото движение към отбора на Сърбия. Следва въпроса. Добре, представи, че това не е лица, при осъщи, че измахате спорта. Тъй на време на съвета ви да сте отицали една формативна депутата в Сърбия и да осъде се по-скоро и какво е сега, по фокусу е и ви остава от вашето дело. Да, ви остава и това и да ли то може да се принали една селекция българска, ако по-добре се може да се вече да и те трябва да съвета и от нея резултат. Желен за задача. Въпросът на колегата беше, той се върна към предишния изказване на господин Кръстачов, който каза, че 80% от отбора на Сърбия, той го е наложил, извършил е подмладяване на състава, дали нещо подобно би се случило в България. Господин Кръстач каза, че не желая да коментира, единствено на вътрешния матч. Господин Кръстач, колко аз ще слушате сръбския хим от българската скамейка, ви мотивира или пък някакъв степен ще ви пречи като си? Най-разпорен слава на свето, 90 минута за мирален свой посъл, после това се отекава. Това е просто един матч, това е футбол, най-важната, много важна част в живота. 90 минути се игра, това важно е да си свършим работа. Надам се най-добро. Естествено, надявам се най-добро като резултат за България. Добре ви, колеги, тренировката стартира в 19:30, ще отворим през първите 15 минути.